Започваме силно. Харесвате ли манга? Това беше малко слабо. А попитах дали харесвате манга. Малко по-добре. Сега, знаете ли, че имаме тази чест да сме живи по време на първата българска манга? В момента предстои лекция от създателя на Бион, от скица до том 3, зад кадър на първата българска манга с Сатанасов. И може би да ви дам няколко думи за него, защото той е абсолютна легенда на българската комикс сцена, роден е в България, първият български манга художник. Може би знаете Бион, Dragon Last, Бонзай. Това са негови комикси. През годините печели международни награди, включително и в Япония. Тоест, говорим за истинско про в момента. Той работи като илюстратор, концепт артист, като аниматор и сторибордист за редица големи и световни продукции. Днес е добре познато име в гейм индустрията и комикс средата и ви представям Сатанасов. Много бурни аплодисменти. Включвам сега, не? Здравейте, чувам ли се така? Не? Чувам се така? Добре, здравейте на всички, благодаря за присъствието. Предполагам, че много от вас не са чували за мен, но сега е момента да чуете и да видите изцяло, нали? Цялата ми прелест да ме видите. Аз съм Сатанасов, всъщност не ми е рожденото име, казвам се Даниел. Роден съм доста отдавна, по времето на соца, и страстта ми към мангата е от тогава. Цял живот съм искал да правя комикси. По един или друг начин ги правя. Мангата ми е специалната любов. Във времето, в което започнах да я правя, още не се казваше манга, още даже нямаше такава сфера по света, така да го наречем. Говоря за 80-те години, когато бях дете. Голямата ми любов към мангата беше от случайно ми попадна една пиратска касета на анименце, което се казваше Техническа полиция. От тогава за мен това беше стила, в който исках да работя. Комиксът просто беше разказа в картинки, беше за мен нещо, което винаги съм искал да правя. И планът ми беше, като порасна, да започна да работя за легендарното списание Дага, което някои от по-възрастните от вас може би си спомнят. Да, за жалост обаче, докато порасна, списанието изчезна, след това излезе втора негова версия, там вече се включих и реално започнах да набирам популярност. Първата българска манга е заглавието Бион, по което работя вече 25 години и заради което имам много фенове и много хора, които са готови да ми сритат задника, защото се мотам, нали, вече 25 години да го завърша. Истината е, че ми се наложи да правя много други неща, докато стигна до вече финалната му версия, която в момента съм поел ангажимент наистина да завърша. Ако не сте чували за заглавието, ви препоръчвам да минете на щанд 30 и да погледнете там за какво става въпрос. Целият щанд е с мои неща. Надявам се да видите наистина за какво става въпрос и да ви хареса. Наградите, които получих през годините, бяха във време, в което нямаше още така популярност мангата в България. Наредих се сред големи имена. Тогава, в годините, в които участвах на първия конкурс, заедно с авторката на Fullmetal Alchemist, бяхме сложени заедно в една категория. Аз бях единственият чужденец, имаше и други японци, с които бяхме наредени. В друг фестивал, който беше направен специално за манга художници извън Япония, организиран от тяхното външно министерство. Там също се класирах пак на първите места. Нещо, което винаги е имало като спор в света, е дали има манга художници извън България. Има. Факт е, че има. Самите японци го признават, самите те създават конкурси за това. Вече виждам, че доста е напреднала цялата работа и върви нагоре и се радвам да видя просто толкова много фенове на това изкуство. Реално, причината много от вас да не ме познават е, че седя скрит, не се показвам много заради многото други неща, които трябва да свърша и защото не обичам много публични изяви, но напоследък ми се налага все повече и повече. Ще ви разкажа малко повече и за другите неща, които върша, защото комиксът е само част от работата ми. Официално съм концепт артист за голяма компания за видеоигри, тя дори присъства тук на събитието. Рисувам концепти за игри. Това, което виждате зад мен, също са примери, които мога да ви покажа по-на. На къде трябва да насоча само, извинявай. Да. Сега ли да цъка? Да. Предполагам, някои от вас са чували тия заглавия. Много набързо само ще мина през
тази работна моя част, защото все пак искам да ви покажа наистина сагата Бион, на която ми се наложи да работя 25 години и да я правя 3 пъти подред. Започвах 3 пъти да я правя. Така че това, което ви показвам в момента, са само примери за неща, за които ми се плаща наистина да работя. Заглавието е основно Assassin's Creed и други такива заглавия, които ще разпознаете. Ето това са кадри от първата ми публикация на Бион. Може да видите разликата каква е с сегашните кадри. Започнах да списание Егоист през 2000-та година. Никой не беше чувал нито за комикси, нито за манга. И аз реших да видя какво ще стане, ако се изцепя така в редакцията, за да не са просто картинки, да видя дали ще ме приемат на сериозно. Оказа се, че ме приеха на сериозно. Списание Егоист беше лайфстайл списание. Мястото на Бион не беше точно там, но така или иначе го приеха хората. Аз бях студент още тогава по илюстрация. И дадоха ми шанс и има доста всъщност фенове, които набрах от тогава. Но това са хора, които са вече на сигурно по 50 години. Не знам на вече колко години станаха. И това са съвсем първите ми опити. Тук още рисувах на ръка. С туш молив, нали, по стандартния начин. Нещо, което отдавна вече съм оставил за гърба си. От една страна за съжаление, от друга за радост. Защото туша, хартията, моливите, това бяха много така прецизни изработки трябваше да се правят. Това е просто първата публикация. Издържа около година и нещо и след това ми се наложи да прекъсна. Започнах работа в гейм индустрията и стигнах излъгах. Втората публикация на Бион, второто начало, което беше 3 години по-късно. След казармата излязох и мой приятел ми каза, че всъщност списание Дъга се опитва да се възроди. И тогава излезе второто списание Дъга. И аз отидох пак със същата история и я започнах съвсем от начало. Това беше втория път. С писание Дъга, това, което виждате в момента, вече е там. Тук е прехода между дигитално и на ръка рисуване. Тоест това, което правих тогава беше, рисувах на лист линиите, лайн арта, а след това на Photoshop добавях текстури и всякакви други неща. Това, което виждате е комбинацията. В един момент ми писна да правя туш и започнах да рисувам директно с молив. Защото ми беше по-лесно, пестях време и тогава имах... рекорда ми тогава беше 5 страници за 2 дни, т.е. по 2 страници и половина на ден, което ми беше така... Почти се изравних с стандарта в Япония, който беше 3 страници на ден. Само че това го направих само веднъж. И повече никой няма да го повторя. Не знам за вас как е, но аз не мога да работя с така скорост. Междувременно взимах поръчки за какви ли не неща, работех като сториборд артист за разни холивудски продукции, правил съм илюстрации за Lexus, за Crayola, за всякакви такива големи компании, които са ми поръчвали единични неща. С някои от тях продължавам да работя, но комиксите ги карам успоредно с това. И към момента работя на няколко места едновременно, като комиксите се опитам да ги правя възможно най-бързо. Но за тези от вас, които още не са се така захванали да правят комикси, това, което искам да ви кажа, имайте предвид, че комиксът е много енергоемък, много времеемък и много неблагодарен като труд. Просто страшно много енергия се вкарва в него. Един комикс може да струва около, в момента едно издание на комикс струва около 30 лева при мен, да кажем. А единични илюстрации или картинки или каквото и да е също могат да стигнат такава цена, че и повече. Това пак зависи кой ги прави, но въпреки това да знаете, разликата е стотици пъти в количеството труд. За тези страници, които ви показвам в момента, имахме малко legal issue за списание Дъга 2, защото то беше предвидено за детско списание, а моите неща бяха единствените, които бяха малко по-така за големи хора. И точно за тези страници, които ви показвам тук, знам, че така бяха на път да заведат 2 или 3 дела майките на деца, които си бяха купували списанието, защото както е шарено и детско, изведнъж се появяват моите черно-бели кървави неща. И дори днес мина едно момче, което ми каза, че аз съм човека, който го е увредил като малък на 5 години, нали, когато е разгледал моите неща в Дъга. Ако е тук и ме слуша, извинявам се още веднъж, да. Да, възможно или твоята майка, или някоя друга да е... Да. Но имаше поне 2 или 3 случая, обаче издателя ми каза, нали, не се спирай. Така че продължих с тази кървава история в детското списание и тя пък накрая срещна толкова... имаше класация за най-добър комикс, реално този беше излъчен като най-добрия. Успоредно с Бион тогава правих една друга поредица пак в същото списание за един малък побойник, едно бебе, което е майстор по бойни изкуства, защото
се преражда, истински майстор на бойни изкуства се преражда в тялото на малко дете и оттам комични ситуации, в които пребива всички наред. И идеята в списанието беше, че пребива героите на другите колеги, които рисуваха други комикси. И просто аз бях решил така да понаритвам по един в брой, нали, винаги. Дори накрая стигнах и до моя герой, нали, от другия ми комикс и там имаше битка. Това е версия 2,5 на комикса Бион, на първата българска манга, защото в един момент отново списанието приключи, аз вече тръгнах по други пътеки, роди ми се дете, стана сложна работата и трябваше да изкарвам пари. Затова зарязах малко проектите, но реших в един момент, че може пък да се върна към тях. Намерих издател в Америка, обаче там се започнаха, нали, по принцип с издатели на всички континенти съм общувал и така работил до някаква степен, но стигаме до момент, в който лично мен като автор не ми допада как се работи. И затова с големи издатели опита ми е така не много приятен, защото те си имат наистина техните условия и за тях е важен капитал. За тях не е важно каква идея имам аз, какво искам да разкажа, за тях е важно какво се купува в момента. И затова ми се е налагало на мен да си променям, т.е. не ми се е налагало, но се искали от мен да си променям концепцията само заради неща, които са в момента на пазара. А това е нещо, което аз като артист и като автор не мога да приема и затова просто приключих в един момент с всякакъв вид такива големи издатели и във Франция, и в Америка, и в Япония. Смисъл сложно е. Ако наистина някой иска да пробие, трябва да е готов на компромис, за да изгрее на сцената, но пък оттам нататък предполагам се отварят други врати. За мен беше важно да направя нещата както аз ги харесвам. И затова бях тръгнал да правя цветна версия. Като част от тази цветна версия направихме на Motion Comic, обаче и това беше труд, ама труд. Така че и това зарязахме, нали, няколко страници от цветната версия. И след като опитахме цветната версия, ми се видя, че е твърде тежко. Години след това се върнах за трети път и започнах от начало комикса, като този път вече поех ангажимент да го завърша до край. Към момента имам 3 тома по 200 страници, т.е. това са 600 страници. Правя четвъртия, ще има и пети, така че минимум комикса ще бъде 1000 страници. Има го и на английски също така в момента, но той е ограничен тираж. Въпросът е, че този път наистина реших да го завърша с колкото ми коста, толкова ще е. Срещнах издатели в България, тук в България, това са Vision Books, които приеха моите условия като артист и като автор да направя нещата както аз си ги представям. И за което съм им много благодарен. И те наистина в момента инвестират и помагат и така се стараят, нали, наистина проекта да продължи и да бъде издаден, което също много ме радва. И това ми дава така силата да продължавам, макар че вече сенките под очите ми стават все по-дълбоки, но въпреки това смятам, че в един момент ще успея да завърша. Отделно от тази история, от която вече може да видите, нали, последните кадри, тук вече и технически и идеологически нещата доста повече напреднаха. В момента си дори имам асистенти за някои неща, така че се приближавам към японските стандарти. Отделно използвам и новите технологии. На някои места тук, примерно, ако се загледате, бекграундът целият е 3D. Това е нещо, което ако трябва да го нарисувам, сигурно ще го направя веднъж и след това ще полегна за винаги и няма да се изправя никога. Да, технологията, по която работя в момента е правя скица на самото изображение, което искам да получа. Давам го на асистента, той прави грубото идея и аз вземам грубото 3D и отгоре рисувам. Това е доста така лесно да знаете за тези от вас, които тръгват да рисуват, имайте предвид, че има и други начини. Като стремежа ми е да изглежда хомогенна рисунката и да няма разлика между 3D-то и 2D-то. Програмите, които използвам, защото често ме питат хора, програмите, които използвам са основно две. И те са пиратската версия на Photoshop и Manga Studio. Това казвам в кръга на шегата, но реално са стари версии. Аз не използвам нови версии, защото новите версии имат някои фичери, които доста ми пречат и са прекалено натоварени, така че работя доста простичко. И използвам така прости приеми. Не съм кой знае колко технически, нали, с програмите напред, за да си позволя да използвам всичките им фичери. Трябват ми само няколко и те ми вършат достатъчна работа. Гледам да бъда така максимално опростен да ми е процес, иначе става много сложно. Историята вече се развива доста по-напред, стана доста по-кървава. Някои от рецензиите, които получавам в разни сайтове,
вече ме опреква, че съм твърде жесток към собствените си герой. Нещо, което може би наистина е така, но просто историята е такава и трябва да я завърша по този начин. Аз самия си обещах, че като привърша тази история, повече такива драматични истории няма да правя, защото аз се натоварих, не очаквах, че моите собствени глупости ще ме натоварят и мен самия. Затова просто това ще бъде, може би, най-драматичната и последна такава история. Всичко друго ще бъде с повече хумор и повече забава, въпреки кървищата, които ще продължат да се случват. Това са кадри от първия, пак виждате доста така шутове, ритници, да, малко имаше и по-графични неща. Това е втория брой. Отнема ми около 2 години свободното време да завърши един брой от 200 страници, като гледам да правя по около една страница за 2 дни макс, но не винаги успявам да поддържам този ритъм, защото трябва да се занимаваме с други неща. Обаче работя, правя каквото мога. Специално Бион го рисувам без скица, без подложка, без такива неща. Това, което виждате в момента, са реално линиите на скицата, така да ги наречем. Няма изчистена линия и ако се загледате по-внимателно, ще видите как рисунката е доста груба, но в крайна сметка предава това, което е необходимо. Купища герои, нали, историята се разширява. От тия 3 преработки, които правя, отначало беше доста по-опростена, като гръбнак се съществува същата клад си беше. Въпросът е, че сега доста се разшири настрани, т.е. доста ребра направих към този гръбнак и постепенно нещата се обогатиха и затова в плана ми беше да бъде максимум 3 тома, обаче когато седна да рисувам, понеже не съм от хората, които се правят плана по пайплайн, както си нали, трябва да бъде подготвен сценарий, след това се прави леаут на страниците, правят се чаптър по чаптър и така нататък. При мен е импровизация изцяло, нещо, което ми натоварва доста главата реално, но пък ми създава удоволствието да работя по история, която дори аз самия не знам. И на мен ми е интересно, аз разказвам неща, които аз самия не знам. И успявам да запазя така дълго време интерес. Иначе, ако трябва да ги правя по начина, по който се прави стандартно, това означава да свърша една и съща работа 3 пъти, което просто вече почва да дотяга. Виждате тук просто за друго нещо, което е интересно, че реших да изпробвам да видя изкуственият интелект доколко може да ми помогне да свърша нещо по-бързо. Факт е, че изкуственият интелект е инструмент, който трябва да се използва, но не по начина, по който се опитва да ни го наложат. Тоест, изкуственият интелект наистина е само инструмент. Той не е нещо, което може да работи вместо автора, вместо художника. Безспорно нали, успява да избълва количество арт, в кавички го наричам аз, защото не е точно арт, но избълва имитация на арт, но като съдържание, като дизайн, изкуственият интелект не е на нивото на човека и се надявам никога да не се случи така, че да стане нашето ниво. Защото стане ли, тогава това, което правя в комикса, ще стане реалност наистина. Терминатор и тия нали, филми ще се окажат пророчески. И аз сега в момента имам така, понеже го започнах преди 25 години този комикс, с идеята нали, да предскажа бъдещето и в един момент се оказа, че аз се оставам. Бъдещето много бързо не стигна. Чак почна да задминава. Нали. Това, което имах преди, че тази корица и тази страница съм използвал изкуствен интелект, само за да видя наистина какво мога да направя. В случая в дясната част, която е с безформената органична маса, задавах на изкуствения интелект промпт, който да ми даде безформена органична маса. И той ми даде някакви неща, които изплю, аз избрах някакви работи и от тях нали, стъпих върху тях и направих тия неща чисто линеарно. Но това е нали, много малък процент от самата рисунка. Докато тук за корицата използвах готова моя рисунка и отново прекарах през изкуствен интелект, за да ми даде варианти на оцветяване, варианти на осветление и на всякакви такива неща. От всичките десетки там варианти, които той изплю, аз си взех от тук едно, от там друго, от друго място трето, комбинирах ги, рисувах отгоре и се получи в крайна сметка това. Това, ако трябваше да го направя до оцветяването, самото оцветяване, ако трябваше да го направя от скрач, ще да ми отнеме страшно много време. Особено в малките детайли, като гънки и разни такива работи. Бинтове, защото това са много сложни материали и е нещо, което ще да ми отнеме страшно много време да го нарисувам. Така че в такива условия може да се използва. Нали? Препоръчително дори да се използват такива улеснения. Както компютър едно време беше, нали, бяха казали, че едва ли не ще измести всеки. Не става точно така. Когато го използваш с разбиране, истината е, че може да помогне наистина, специално за рисуването. Това са кадри вече от третия брой. Виждате доста пак кръв и насилие. Всичко идва от така натрупаните през годините в главата ми идеи от отделни филмчета, комикси, книги. Аз обичам много да чета и любимия ми жанр е фантастика, научна фантастика. Втория след него е фентези. Но това са все неща, които развиват много въображението. Дават много идеи. И човек, който има творчески импулс, винаги може да се вдъхнови от едно или друго, трето или пето.
И така се получават всички тия неща, нали, които просто едно след друго излизат от главата ми и аз успявам да ги нарисувам. Нали, нещо, което е в основата на комикса реално. Това ще бъде корицата на 4-тия брой, който предстои и е нещо, което интересно е, че направих първо корицата. По принцип, когато човек седне да рисува книжка или комикс, последното нещо, което се прави е корицата, защото тогава ти изкристализира идеята. В момента при мен се получи малко обратно, в момента съм на 30 и някаква страница на 4-ти брой, обаче корицата вече е готова. Нали? Все едно съм наясно какво ще стане. Като цяло съм наясно, да, нали? Просто ще има доста работа. Това е другата поредица, по която работя едновременно с всичко останало и понеже съм много заед към маркетинг и организация на собственици търговски продукти, започвах едно, трето, пето, нали, спирам една поредица, започвам друга, спираме нея, почвам трета и стана някаква пълна каша през годините. Това е комикс, който започнах 2007 може би, 2006-2007. Той излезе част от него излезе сборни издания, международни издания за манга, но в последствие спрях и там да се занимавам. Той беше една от причините да спра да се занимавам с американската комик сцена, защото там горчивия ми опит показа, че просто много рязко се опитаха да се набъркат изцяло и в историята, и в визията, и във всичко. И затова просто го замразих и него като проект и остана до някъде, но ще се върна на него. Той е изцяло цветен и е фентази история, която се развива в средновековна Азия, нещо такова. Това е за борбата между хората и старите богове драконите. Като главните герои са огромни мускулисти мъжаги с мечове, а враговете са зли дракони. Инспирацията ми идва също и от много аркадни игри от 90-те години, специално тук. Основната ми инспирация е Samurai Shodown, предполагам, че сте виждали повечето от вас играта, за който се кефи на игри. И анимето Ninja Scroll. Предполагам, че това също някои от вас са го чували. Значи Samurai Shodown и Ninja Scroll, това е тяхното дете. Просто като се комбинират, нещо такова от мен поне се получава. Тук използвам смесени техники също, за което съм често критикуван. Използвам техника фотобаш за бекграунда, понеже е нещо, което ако трябва да го рисувам, също ще го вземе много време. Затова използвам фотографии, които комбинирам, рисувам върху тях и правя какви ли не неща. Може да видите тук просто бекграунда на долния панел е изцяло снимка, плюс добавени върху него герои и ефектът е като от анимационен филм. Пейнтнат или такъв нарисуван бекграунд като с четка, така да го наречем, фотореалистичен, а героите са cel shading с анимационна техника направена. И виждате, пак стигаме до насилие, бой, нали? Това е така пак за момчета. Интересното е, че в моята глава нещата, които правя са за мъже, млади мъже и подрастващи мъже, а реално се купуват от всички полове и възрасти. Нещо, което за мен е малко е странно, но го приемам, нали? Не се оплаквам, просто очакванията ми бяха други. Тази история в момента съм оставил на стендбай, докато завърша черно-бялата, че да има поне едно завършено. Да, нещо, с което всъщност съм най-известен е, че до сега не съм завършил нищо никога. Но този път ще се постарая да завърша нещо. Казвам го тук пред публика вече, има го на запис. Ще се постарая да се завърша поне едната история. Това е един от главните герои. Това е другия главен герой. Това пак е другия главен герой. А това е третата серия комикси, които пуснах. Това е за което ви разказах преди малко във второто издание на списание Дъга, преди 20 години. Това беше втория герой, който пуснах, нали, който пребиваше всички останали в другите истории. С него реших да направя кратко филмче, кратко анимационно филмче, защото имам голям интерес да правя и такива неща. Въпросът е, че си мислех, че знам какво правя, докато не се наложи да го направя наистина. Имах нарисувана цяла серия комикс с този герой и бях решил да анимирам точно нея. Това, което си въобразявах, че правя, е просто хващам кадрите, те са готови, само ги раздвижвам и нещата са супер. Оказва се, че изобщо не е така. В момента, в който правиш анимация, вече изразните средства са други. Посоката е малко по-различна, нали? Иска се вече и анимационна режисура, разбиране от много неща. Най-големият проблем беше звука. За мен озвучаването беше най-големият проблем и до ден днешен ми е така най-кофти изживяването беше с звука. В крайна сметка го направих това анимационно филмче с идеята, той е около 5 минути и аз си въобразях, че ще ми отнеме няколко месеца, оказа се, че ми трябва 3 години. В свободното време, естествено, 3 години. В крайна сметка го направих, даже го пуснахме на един конкурс. Спечелихме награда и оттам за дебют режисьорски, обаче точно тогава мой приятел се върна от Америка за първ път от 10 години, точно в седмицата, в която аз трябваше да отида да си взема наградата. И аз не отидох, не си я взех и сега наградата ми е някакси така неофициална.
Този малък побойник просто прибива всички наред. Ето кадри от сега вече има нещо, което се нарича третата дъга, ако не знаете. Трето списание дъга излиза. И ме поканиха отново да продължи историята с този малък герой. Това е формата му преди да се природи в малък побойник. Това е големия побойник. Идеята е, че той е едър грубиян, който бие всички. И затова го наказват, нали, и се превръща в малко дете. Обаче той продължава да е грубиян и продължава да прибива всички. Това е, нали, забавната част. Инспирацията ми тук е от Dragon Ball, предполагам всички сте чували за Dragon Ball, така че основният ми визуален двигател е Dragon Ball. Това са само няколко примера, които ви показвам. Тук вече е в малката си форма. Както виждате, прибива Снежния човек и майка му, дядо Коледа, дявола, за който сетите просто, нали, за който мога да си позволя да го нарисувам без да плащам права, ще изяде шамарите в близко бъдеще. Това е просто всеки поп герой, нали, който е от нашата поп култура, ще се постарая да го представя на моя герой и да изяде шамарите. Ами в общи линии това е, което мога да ви кажа. И опита ми да популяризирам въобще изкуството на комикса, не само на мангата, защото в момента ние сме една сравнително малка среда, фенове на комикса, да го кажем, на изкуството на разкази в картинки, обаче се делим на Marvel, DC, манга, конкретни заглавия, нали, нещо, което е според мен грешка. Това, което трябва да се направи, се окрупни. И тия фестивали са точно за това, за да се съберем наистина хората, които имат интерес към визуалния разказ и към въобще измислените герои, измислените истории. Това е всъщност филмчето, за което ви казах преди малко. Ще ви го пусна само за малко и освобождавам групата, защото имаме и други ангажименти. Ако някой от вас има интерес или въпроси, в 2:30 ще бъдем с Манга Академия в работната част на залата, където ще порисуваме малко и ще отговаряме на въпроси, просто който има някакви такива за питане. Това е от мен. Благодаря за вниманието. Не очаквах да сте толкова много. Още веднъж благодаря.